Здравейте! Казвам се Силвия Георгиева и съм брокер-собственик на Remax Experience град Пловдив. Какво ме мотивира да се присъединя към Remax? А именно възможността да си сътруднича с най-добрите. Защото ако можехме да сме сред най-добрите, не бихме искали да сме на друго място. Remax е бранд номер едно в недвижимите имоти в световен мащаб с значителен пазарен дял. Развитие и обучение на нашите агенти 24/7, уникална международна мрежа и съвместна работа между офисите, което улеснява закупуването и продажбата на недвижими имоти в международен мащаб. Remax е еталон за високи стандарти, високо качество и удовлетворени клиенти. Именно Remax Experience ще заложи на своя професионализъм, лоялност, доверие, грижа към клиента и придаване на по-висока стойност на нашите клиенти. Защото удовлетворението на клиентите ще допринася за нашата удовлетвореност и успех. Очаквайте ни скоро град Пловдив, булевард Пещерско шосе 51. Здравейте! Казвам се Петя Шатерова и съм брокер-собственик на Remax Experience град Пловдив. Защо Remax? Remax ме спечели с отличната си световна репутация. С над 50 годишния си опит, Remax не е просто агенция за недвижими имоти. Remax е сигурност. Всяка мечта започва от сърцето, а след това се реализира в ума. Ние от Remax сме тук за вас, за да изминем заедно пътя към реализация на вашите мечти, цели и инвестиции. Успехът на Remax се основава на високия наложен стандарт с плотен дух, доверие и взаимност. Remax е импулс за сбъдване на мечтите. Ако искате да откриете професионализъм, опит и успехи, ние сме до вас.